грешник. Обещах да не греша. И ето пак ти се грешавам. С език, ръце, нозе и ум, дори и с компютърни игри. За всичко имам време. За интернет и скайп. За филм любим и интересна книга. Но за теб молитва, разговор в общение, искрено, като на Хилсонг, изригващо хваление, прерастващо в поклонение, не намирам време аз. Моето духовно аз се скита. Бавно то примира от глад за теб. И водата жива на твоята молитва, за залък от писаното слово, едвам пълзи и стене. Защо на мен се падна? Той семе. Поникнало между чакъл, певели, коприва и съртени огради.